стигна. Няма да стигна. Няма да стигна. Thank you.
поканихте майор от резерва Илиева да връчите награди на изпълнителите. Да, кажете. Благодарности към всички за хубавата програма, като ни изнесете за този наш голям празник, боен празник. Ние отново ще ви каним, защото много добре се представяте, а представяте също и творчески клуб Вегас, на който ще членове. Съюзът на сержантите и офицерите от запаси резерва, военен клуб Пазадик и творческия клуб ви поднасят по една книга, като знак на спомен и подарък. Тези книги са на сега. Браво! Благодаря ви. Бъди ми жива и здрава.